Българите четат повече в условията на пандемия. Данните на книжарниците показват, че продажбите на книги са се увеличили в последните 6 месеца. От бранша отчитат и огромен ръст при онлайн пазаруването. По време на пандемията Боряна работи от вкъщи. Чете повече, защото не губи време да пътува до работа. Мога да отида в книжарница, нямам проблем. Даже обичам да ходя в книжарница, по-скоро отколкото да пазарувам онлайн. Калина обаче предпочита да си закупи желаното заглавие през интернет. Време за четене не ми остава повече по време на пандемията. Онлайн пазаруването също е много удобно и доста добре работи в момента. Оказва се, че досегът с книгите в книжарница също продължава да бъде актуален. Предпочитам да влезна в книжарница и да разгледам там. Нямам предсенение относно епидемичните мерки. Всякакви различни с научно фантастична обстановка и приключения. Така че вярвам, че ми се отразило по-добре по отношение на книгите и на литературното четене. Ивета работи в книжарница вече 2 години. Казва, че връзката продавач-консултант-клиент е незаменима. Има хора, които продължават да посещават обектите и със сигурност има ръст в продажбите. Предполагам, това е нещо, което се дължи на времето, на обстановката. Може би хората малко или много са се успокоили. Най-търсени са европейските автори. Проза, трилъри, любовни романи, хит обаче в момента са заглавията, свързани с коронавируса. Покрай цялата ситуация с COVID-19 излязоха и много книги, които са свързани с темата и се намират хора, които също искат да четат по случай. От книжния бранш отчитат запазване на оборота. В момента дори има ръст спрямо 2 месеца изолация през пролетта. Според книгоиздателите, българите купуват повече книги от интернет, отколкото от физическите книжарници. Ръста на продажби през интернет е около 250, дори 300%, което е огромен ръст. Интернет от последните 5 години поначало расте по-бързо от физическите книжарници и е един много перспективен канал, но не в такива мащаби. Буквално над 3 пъти оборота се е дигнал спрямо миналата много хубава и успешна година. Съкращения на персонал в книжарниците не се очакват, посочват от бранша и уверяват, че продължават да работят при строго спазване на противоепидемичните мерки. Освен ако, разбира се, принудително не бъдат затворени и когато една книжарница бъде затворена или въобще един търговски обект, схемата 60-40 не е много полезна, защото всъщност нямаш никакви доходи, с които да компенсираш тези 40%. От бранша се надяват да се върнат към нормалния начин на работа. Смятат, че книгите не са само търговия, а културна индустрия. Именно заради това представата им за добро качествено обслужване е срещата и разговорът в жив контакт с клиентите.